по повод на неговото творчество. Ще те помоля само да прочетеш... Още да ни на благодарност към посолството на Франция в България за безценния принос на творчеството на Жаро Перо за развитието на световното куклено изкуство. Лично посланието на Франция в България, негово превъзходителство Сергей Петър Якабан. Благодаря ви много, първо на вас, естествено, за този хубаво слънче, които всъщност мисля, че не заслужавам аз, защото аз не съм писател, аз не съм човек на 17 век. Аз съм само французин, който значи сънародник на Жан Перо, естествено, но от роден само 3 века след смъртта му. Но много се, как да кажа, много съм развълнуван от факта, че един автор като Жан Перо, който моите сънародници и аз като дете, ние знаем неговите приказки, като че ли са само приказки за деца. И не знаем, като сме деца, че тези приказки са толкова известни извън Франция. И да видя, че 25 години котаркът с чизми, значи рушароти, по-лесно на френска за мене, е едно представление толкова сполучливо в България, в кукления театър. Това е за мен нещо, което е изключително, как да кажа, впечатляващо. Защото това значи, че има в културата на моята страна писатели, приказки, които говорят не само за мене или за моите сънародници, но и за всичките европейци, всичките, как се казва, хора, на всички нас, на човечеството. И най-вече тази приказка е една от, може би, най-популярните във Франция и знам сега, че е също и в България. Може би знаете, че преди няколко години, 25 години почти, бях вече в България като дипломат, естествено. Но от тогава още не съм гледал това представление. Така че ако още 25 години ще го покажете, може би да намеря ден и вечеря да посетя театъра и да видя това представление. Много ви благодаря още веднъж за факта, че избрахте тази приказка като символ на вашата дейност, вашето изкуство и че решихте да ми наградите с това хубаво слънчице. Орден на благодарност. Не знам какво ще кажа моята съпруга, защото тя ми казва, как да кажа, че откато съм станал посланик тук, заради моята работа, непрекъснато обядвам и вечерям. И
лека по лека мисля, че ще прилича на този въпрос. Така че благодаря ви много още веднъж за поканата, за честа, който ми правите днес и ви пожелавам повече от 25 допълнителни години успех с шампион. Благодаря ви много. Има едно любимо наше радио, което винаги слушаме с огромно удоволствие, което не е имало случай да не отбележи какво се случва в културния живот на България и света изобщо. Колкото пъти сме пътували по Таракащи, сме били на 4 континента, изборих, че не са била в Африка и в Австралия, надявам се да ни поканят, и на Антарктида. И там се надявам да ни поканят. И да ви си правим пред това радио и едно предаване, какво се случва в него. Любимо наше радио е един от как се нарича, едно от мястото, което спази, разпространява, ма какво говоря? Говоря за програма Христо Ботев на Българското национално радио. Ще имам удоволствието да връча наградата на програма Христо Ботев към Българското национално радио на Боряна Георгиева, която отразява не само събитията, свързани с нас, но и събитията в кукления театър, въобще в България и по света, тъй като много чужди театъри са идвали тук и тя е единственият човек, който толкова всеотдайно прави това и разпространява това изкуство сред всички останали. Така, аз само да напомня за какво се връчва Златен Слон. За изключителен и безкористен принос за издигане авторитета на кукления театър. Приемам наградата от името на цялата програма, като добре свършена работа, защото на нас това ни е работата, обществената поръчка на втората национална програма, култура, образование, музика и публицистика. Сега в личен план ще кажа, че Таракащи беше първият спектакъл, на който заведох сина си. Тогава беше 4 годишна, сега е на 28. Това означава, че 2 поколения, най-малко, са възпитани в естетика, вкус и любов към театър само от този спектакъл, да не изборявам с другите. Ще това с думите на Роза, тя казва преди малко, ама колко много години са минали. Ами знаете ли, аз ги познавам от първата им репетиция Миро и Роза. И като получих поканата за 25 години, малко така се сепнах, защото като ги гледам, ами те въобще не са мръднали, значи ти 25 години въобще не им приличат. И все си мисля, че понеже познавам много кукленици, всички, които се занимават с изкуство за деца, просто остаряват невероятно красиво. Така че благодаря ви много. Аз ще се хвана за думите на Боряна, тя е права. Някои хора не остаряват. Когато аз бях дете, ама много малко дете, и знаех имената само на 4 български актриси. Невена Коканова, Славка Славова, Гинка Стачева, която съм гледала като Снежанка в Младежкия театър, и Слава Рачева.
България. И ако съвсем наскоро разбрах, че има хора, които водят децата си, за да видят това, което са гледали като малки, т.е. котаракашчизми, за слава, това е нещо, което многократно се е случвало. Аз не знам колко са били хората, които са показали беде човек лакът брада на своите деца, а те след това на своите. Така че във всички случаи тя заслужава нашия знак на благодарност, почет и уважение. Тези мои млади колеги, които по този начин дават възможност да благодаря на всички вас, на цялата публика в България, за това, че са били верни на кукления театър, за това, че толкова години те са верни поклонници на изкуството за деца. Много важно. Говориха преди малко за приказката на Шарл Перо, но аз казвам, че всички приказки, които са оживели в кукления театър, е много ценно, защото само в приказките е голямата надежда, че доброто винаги побеждава злото. Така съм разказвала години наред. А сега с особено вълнение приемам този акт на внимание, тази награда, защото искам да кажа и да споделя с вас, че 25 години никак не са много. Защото на 1 декември 2015 година аз навърших 60 години от стъпването ми на сцената. И това в кукления театър. На вашите внуци, които ще дойдат. На всички пожелавам дълголетие. На вас много радост, много хубави спомени и много хубаво бъдеще. А на вас творческо дълголетие и има още много време, за да станете поне на 60 години театър. Да сте живи и здрави! Благодаря много! Бързах да застана пред телевизора, за да чуе песента на беде човек лакът брада, който идваше при Чичко Филипов и много ми се ще сутринта, когато засвири песничката и аз направо се разплаках от умиление, като си спомня какво беше, какво пък е, какво. Както казва Мечо Плюс, направихме го това, защото ви обичам. Да сте живи и здрави, а сега да ви поздравя и вие с мене да изпеете тази песничка, защото не се съмнявам, че вие знаете много по-добре от малките деца, които сега растат. И така. Любов към вас, моите симпатии към вас, да сте живи и здрави и до нови срещи, мили!